Пазих това в дъното на душата си дълги години. Мисля за него всяка сутрин, но не говоря за него. Знаеш ли, Робин, не би трябвало да съм тук днес. Трябваше да съм умряла на 17 юни 1940. На 21 получих телефонно обаждане, че сме окупирани от армията. Нещо, което смятахме за невъзможно. Беше голям шок. Какво мислите за това, което се случи тук в Прага? Надяваме се, че ще получим свободата и демокрацията си отново. Бях на 11, когато войната започна, и на 12, когато дойдоха войниците. Бяха навсякъде. Слязох долу с купата си с плодове и излязох в градината. Майка ми беше убита, докато лежеше върху мен, за да ме защити. Знаеш ли, когато си на 12 години и видиш как майка ти умира, за да те защити, никога не го забравяш. В Тимишоара млади хора бяха застреляни пред катедралата. Баща ми беше изпратен в Аушвиц и беше убит там. Майка ми ме предаде, знаейки, че може никога повече да не ме види. Нямах чичовци и лели. Смятах, че това е странно. Нямах и баба и дядо. Всички имаха баба и дядо. Аз нямах никого. Никога не трябва да приемате демокрацията за даденост. Винаги трябва да я подкрепяте и пазите. На 17 ноември, когато започна всичко, имаше голяма студентска демонстрация. Полицаите нападнаха демонстрантите, биха ги. Това беше моментът, в който започна революцията. След извоюването на независимостта си, Латвия стана свободна държава. Хората можеха да изразяват свободно мислите си за демокрацията. Когато падна Берлинската стена, това бе еманципацията на цяла Европа. Скъпа Сузан, скъпа Сус, радвам се, че си такава каквато си и те обичам за това. Знаеш, че аз съм роден в година, когато светът беше в пламъци. Нещо такова се отразява много на живота ти. За щастие, ти си родена във време на мир и благоденствие. Винаги помни, че свободата и демокрацията не са били винаги тук. И че можем да ги загубим много бързо. Трябва да се борим за тях. Винаги трябва да сме бдителни и да се борим за тях. Ако мога да ти оставя едно послание преди да си отида, вдъхвайте живот на демокрацията. И слушвайте се един друг. Грижете се добре за демокрацията, когато мен вече ме няма. От мен зависи. От нас и нашето поколение зависи. В Европа